Това е брат ми. Той е супер, обаче подарява подаръци само веднъж годишно. Добре, че съм аз. Дядо всеки ден. Аз подарявам подаръци всеки ден. Затова съм и в по-добра форма. Подарявам на всички. И на добрите, и на непослушните. Това му е пети подарък този месец. Ако искате да дойде по-щедрият дядо, билет подаръци всеки ден с 31 шанса да спечелите 1 000 000 лева.